Здравейте, днес ще тестваме Air Remover на Puris. Ето джантата в какво състояние. Ще я напръскаме и ще измием без механична намеса да видим резултата какъв ще е. Погледнете. Веднага щом пръскаме и почва да става кърваво червена. Изчакваме и след малко ще изпокнем да видим за какво е реч. Добър ли е този препарат, не е ли добър? Погледнете, мога да кажа, че препаратът е мръсен топ и мирише доста приятно за Air Remover. Ако искате още такива клипове, последвайте. Ще дам и линк в описанието, за да купите, ако искате и ви харесва. Джантата е топ.